Какво? Аз убиха зомбитата, а ти не. Да. Честит рожден ден, рожден Нико. Днеска има рожден ден, виж какъв голям меч му купих. Пък виж в каква кутийка беше. Окей. Защо фърлиш се? Ето това е някаква кутия. Защо, майко? Оцели. И вижте друго какво му купих. Въртолежка, която се молеше на Бог да му я купя. Не, не искам сам да се изчупи. Ако се изчупи един път, няма да си шива. Що ще му намрази? Или не вдигни го. Къде бе? Вижте, така игра. Стой го там, бе. Чик. Съм виновна. Той верно ще ме намрази. Ама лапарам. Той си беше там. Остай го там. Оф, не! Ти не знаеш как. Ето ми така. Ето къде е била снимката. Ево ми каза, че преди няколко години беше това. Вижте, брачет ми. Ево ми каза едно нещо. Нали когато... Ала, мама, бай. Пусни ми куче. Снимай. Я показва, искам да се. 我做冰酒，不条下。 Ама лапарам.